Добре. Този бронзовия кой е, бе, Ивче? Тино ли е това? Едно симпатично момче. Едно симпатично момче. Добре. Готови ли сте с повече къс и енергия, за да накарате госпожа Сечанова да се чувства в повече настроение? Ще дадем всичко възможно госпожа Сечанова да се чувства по-добре. И така, уважаеми зрители, следва изпълнение върху песента "Детелини" на Лили Иванова по музика на Асен Гаргов и текст на Асен Ушанов. Ще танцуват Ива и Тино. Когато сам намериш детелина с примамливите 4 листа, ще имаш най-щастливата година и най-желаните от теб неща. Такава детелина да откъснеш, щастливо предсказание било. Но щастието трябва да се търси, то никога не идвало само. Все пак, уважаемата комисия, трябва да има предвид, че аз поставих една почти неизпълнима задача. Голяма част от тези песни са много популярни от много години. Хората много ги обичат, но според мен са доста сложни, затова някой да ги станцува. Така че аз поставих една доста на моменти абстрактна задача, имайки предвид тази песен "Детелини" или следващата песен, която е "Свири щурче", която направо не знам Стела какво ще прави, на щурче ли ще бъде, тя ли ще танцува като щурец, нейният партньор ли ще е щурец. Така че все пак бъдете и малко, как да кажа, наясно с факта, че тия песни са доста сложни, госпожа Сечанова. Изненадваме трактовката им и много харесвам това, което те направиха. Не мога да си го обясна какво общо има с детелините, защото... Но и аз си мислех, че е по-добре да е зелен целия като тревака. Чичко тревичко да се беше варнал. Ще да е по-интересно. Той се е бронзирал. Прилича на... Да. Но ми хареса това, че всъщност една такава песен и една такава жена може да разтопят всеки един мъж. Така че на мен това много ми хареса. Толкова сте мила днес. Толкова сте мила. Господин Евтимов. Радвам се, че оценките от миналия път не са повлияли на самочувствието на двойката и се радвам, че те излизат много по-силни. Има развитие и най-вече Тино се е нахъсил да победи, което се вижда вече във втория танц. Затова им благодаря. Едно изключително ритмично и музикално танцуване от двамата. Пожелавам им успех. Господин Илиев, вие помните ли тая песен "Детелини"? Да, спомням си. Тя наистина е знакова песен и това е много голяма отговорност, много голямо уважение. Първо трябва да пристъпите към правенето на хореографията. Вие сте избрали едно много интересно нещо, което определено ми харесва. Има ли пашън само да ви Има. питам? Много имаше пашън. Ти си Tin Man, предполагам от Wizard of Oz. Ти си Пипи дългото чорапче, така предполагам аз. Беше много хубаво. Хареса ми идеално. Това е точно стила, който ти пасва на теб, Тино. Но на припева, "Детелини", исках ти да се събудиш, аз исках ти да станеш човек и после пак да отидеш на улицата. Хареса ми. Той се събуди в танца, аз го видях събуден. Имаше пашън. Имаше много пашън, но "Детелини" трябваше да наистина да излезе от този Кен и от този боядисан зелен такъв. От този кое? Кен. Той е като кутия. Улична кутия, просто да заживее наистина. Кен не е ли от Барби и Кен тия двамата? Може и там, да. И така.
Аз имах предвид кутия, а Кен... Барби 1, Кен, кутия 2. Ти Пипи ли си всъщност или си Барби? Пипи. Тя е Пипи, Виктория трансперанта, а това е теникийният човек. От Wizard of Oz. Не, наистина, това е факт. Аз съм чел приказки като малък. Нека да видим каква е оценката на уважаемото Жори. Ива, какво мислиш? Дали ще гласува? Сечанова даде 5. Още едно 5, 4, 4, 67. Това бяха Ива и Тино.